hoor. Те има такова състезание, викат му големия шлем. Не е важно, нали, колко бройки и колко килограми. И на видове... На видове риба. Ма не е штука, бе. Закачи го, ма не е штука. Едър бабаня. Ай, буди се. Буди се, чекалвер. Буди се, чекалвер. Я то котки с...